Чудесно! Вече сме към последната прицелна точка. Градушка, честито ви! Честито ви, градушка! Оу! Оу! Красота! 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 А то с камък си седи така и не пада. Браво! Ето че, тък му достигнахме крайната си цел. Белинтаж. И заваля. Обаче, както винаги, човек и природа, Бог ги е създал, за да са в синхрон. И една от информативните, тук информационните табели, ни послужи прекрасно за навес, да не се мокрим. Какво да правиш? Живот на скорост. Игри на волята. И след като първия път ни хвана дъжда, ние правиме втори опит да стигнем до Вро. Добро. По скаличките. Гледам, тук са ни приготвили стълбички. Ето. И продължаваме. Браво. Браво на тези хора, които ги направиха тези стълби. Невероятна гледка. Който не е идвал в Белинтаж, съветвам го да дойде. Красота заслужава си. Красота. Продължаваме. Да се катериме. Нагоре, нагоре, нагоре и нагоре. Нагоре и нагоре. Браво. Бройни метри. О, красота. Красота. Погледнете. Супер. Прекрасно. И ето, че пристигаме. О! Красота. Ами каквото и да добавя, ще е малко. Просто си заслужава човек да дойде и да види всичко. Цялата тази величественост и красота. Наистина е много величествено, страховито, красиво и какво ли още не. Уау! Уау! Ами, какво друго да кажа? Просто си струва човек да си развали прическата на дъжда и да дойде, за да се снима тук, просто да изживее тази емоция прекрасна, която е тук. Всичко е много красиво. Страховито, величествено и красиво. Белинтаж. Предполагам, това, което си имам като гледка е за хора с въображение. Лично аз намирам един лъвски образ, изваям в скалите. Ще се опитам да го фокусирам и да го приближа, дано успея. Е така се надявам да се вижда. Ето го, той е по-точно нещо между човешка и лъвска глава. Вау, невероятно. Красота. Наистина е красиво и величествено. Ами, какво да кажа, Господне земята и всичко, което е изпълва.